Новия апарат на Golden Mask модел Altus, хибриден метал детектор. Полигона, който бяхме преди няколко дена. Първият таргет са 40 царски монети на 65 см. Желязо има тук. Капачка на 60 см, която е чува без проблем. Така, тук бяха някъде 10 стотинки на 25 см. Тук имаше още 10 стотинки, не помня на каква дълбочина. 20 стотинки. И сега тук трудната цел. Лев на 40+. Никакъв проблем за апарата. Настройки. Казвам.